Здравейте, любители на народни приказки! Днес ще ви разкажа една трогателна история от богатия български фолклор. Казва се "Тримата братя и старецът – урок за цял живот". Имало едно време трима бедни братя, които тръгнали на път да намерят Господ и да го питат защо са толкова бедни. По пътя си срещнали един старец, който ги попитал какво ще поискат от Господ. Най-големият брат казал, че ще поиска стадо овце, за да направи мандра и да храни хората безплатно. Средният брат искал хан, за да дава безплатна храна на пътниците, а най-малкият, той просто си пожелал красива булка, с която да живее щастливо. Години по-късно, Господ, преоблечен като дрипав старец, решил да провери дали са спазили обещанията си. Посетил мандрата и хана, но бил грубо изгонен. Вследствие на това, двамата по-големи братя изгубили богатството си. Старецът стигнал до скромния дом на най-малкия брат. Въпреки беднотията си, той и жена му посрещнали странника с радост, споделили с него последната си коричка сух хляб и щипка сол. Когато се стъмнило и старецът се разтреперил от студ, двамата изгорили къщата си, за да го стоплят. В пламъците се появил разкошен дом, а старецът изчезнал. Каква е поуката? Никога не забравяйте корените си и първоначалните си намерения. Животът е пълен с трудности и награди, но с чисто сърце ще преодолеете всичко. Благодаря ви, че ме слушахте, и не забравяйте да бъдете верни на себе си. До следващия път!